Има един пасаж, който много силно ми въздейства на мен, където каза, че на този, който слуша моите думи и не ги изпълнява, прилича на човек, който построи къща си на пясък. И дойдоха водите, дойдеха ветровете и къщата падна. И на този, който слуша думите на Исус и ги изпълнява, казва, че го прилича на човек, който построи къща си на канара. И дойдоха бурите, ветровете, водите, но тая къща, устоя. И аз си казах, моят живот много пъти е бил разрушаван. Не искам поредната разруха, не искам да живея се разбит на парчета и да се пробвам сега пак наново да построя, пак да падне. Искам този път нещо стабилно, нещо истинско, нещо здраво, което и да идват проблеми, и да идват трудни обстоятелства, и да идват неразрешими ситуации. Аз чрез това нещо да устоявам. И точно това беше думите на Исус. Да ги приемам, да ги живея, да ги изпълнявам, че е за мен. Няма да забравя никога момента, в който аз наистина извиках от цялото сърце и предадах живота си. Беше една вечер на едно събрание и там аз плаках пред Господа и казах, Господи, не издържам повече, не искам да живея по този начин. Съжалявам за всяко едно нещо, което съм извършил, че съм те наранявал. Моля те, отнеми този товар от мене, това бреме, не искам да живея вече така. Искам да живея по чист и прост начин, искам да живея в нещата, които ти си оставил като пример. Искам да живея живота, който ти имаш за мен. И аз не знам, това беше нещо сърцесъкрушаващо, когато аз се предадах напълно, когато вече не правих планове, какво ще правя, когато си тръгна от този център или какво ще направя или как ще го направя. Просто наистина предадах всичко в Божиите ръце. И мина тази вечер, на момента усетих как се сне всеки товар, всяко бреме и на следващата сутрин аз станах различен човек. С радост, с желание за живот, с любов. Там е където усетих Божията прошка. Бог чрез тая любов, чрез тая жертва ми прости грешките, греховете и заличи, изтри нещата от моя живот. От този ден нататък аз придобих много богатство. Придобих Христос. Придобих това, което е най-ценно. И Бог тогава ми смени изцяло мислите, сърцето, желанието. Живота ми пое в нова посока. Изобщо не съм имал желание да се връщам в стария живот. Смени ми ценностната система. Ако преди за мен ценния бях аз, ценното беше дрогата, тогава ценно за мен стана Христос и ми даде ново сърце, нов ум и нова ценностна система. Няма да забравя, че вече не гледах на греха по този начин, по който гледах преди. Преживявайки Божията любов и Божията прошка, в мен след това се породи желание да бъда пример и да показвам на хората това, което аз съм опитал, това, което наистина изпълни сърцето ми, душата ми и ума ми.